честно казано, нямаме високи очаквания. Заслужава ли си да дойдете до Харватия? Една дума. Тоше, я кажи, какво ще готвиш днеска? Най-вкусното нещо. Което е? Което е? Октопод. Октопод. От Америка. Бургери, нали така? Най-вкусното. Между другото, много готин апартамент. Това е софт. Това е Крис. А ти си? Сега ще покажа и аз. Това съм аз. Дани. Тоше, сега ще оценим бургерите ти и ако ги харесаме много, ще си направиш собствен ресторант. И всички сабскрайбъри тук ще дойдат да ядат. Не е така? От YouTube ще изкарат пари. 20% дискаунт за първи. Аз ще давам комисион. Разкажи нещо за себе си. Какво искаш да ти разкажа? Сега октомври какво имаш? Мис България. Да, ти защото стана Мис Пловдив, нали така? Да. Добре, какво да разкажа? Казвам се Кристияна, на 22 години, скоро правя 23. Оле, толкова ли съм скучна, даже не мога да разкажа за себе си. Ако виж, що да си скучна, бе? Ти си един от най-интересните хора, да познавам. И как ли да бъдете Мис Пловдив? Няма да говоря, защото направо гледах си интервюта. Бяха ми взимали интервюта точно след конкурсата. Леле, ма така съм се излагала. Долу еуфорията, такива глупости съм договорила и така. Ето, всеки път е така. Не си личи. Много ме беше срам. Това е нормално. Според мен си много готина. На интервюто, знаеш, имаше едно интервю, Дани, където казваше, че освен да си красива отвънка, трябва да си и красив и добър човек отвътре. Мен ме мотивира силно. Аз сигурно съм Моята мотиватор. Утре летим за Харватия. Представяш ли си? Има страх от височини, от самолети като цяло. Как да й кажа, че шанса да има катастрофа с самолет е супер пъти по-малък от това с кола? Да, не го знаеш. Когато си толкова метри във въздуха и като не можеш да реагираш по никакъв начин, не можеш да слезнеш когато пожелаеш. Ще скочиш с парашут, бе. Направихме си 2 дена трип в София, при Тошето и Софи. Тошко, между другото, готви уникална. Нали, Тоша? Много ясно. Значи вчера посрещна с бургери, тази сутрин на закуска имаше палачинки, ама брутални палачинки. И фрапе, беше направо фрапе. Сега сме на Панчарево, по-късно ще ходим някъде към центъра да пинем нещо. И утре в 3:30 трябва сме на летището. Защото отиваме. Харватия. Така. Виж каква готина баба. Най-готината двойка в София. Тошко и Софито. Лаза! Виждате ли тази готина чантичка, между другото? И това Софито е оплела.
Ако искате такива, пишете налично, ще се свържете с нея. Ще ви облече. Само чантата и горнището. Ай, горнището? Целият аутфит. Почти. Ти трябва да направиш някакъв курс как да плетеш и да го продаваш онлайн. Да, между другото. Може, това е идея. Да. Един YouTube канал. Един YouTube канал. То даже любителски. На хората ще им е много интересно да се научат. Да, между другото, много хора искат вече да се научат да плетат, а ти го правиш много добре като цяло. Даже аз бих носил тази чанта. Така ли? Само, че искам друг цвят. Розовата Лилава. Лилава. Розовото, а? Направя следващия ти рожден ден. Айде, ще чакам. Супер. Хора, вече е заснето за следващия ми рожден ден. Трябва да ми направиш лилава така чантичка. Не беше ли розова? Лилава? Лилава. Лилава. Аз искам лилава, лилавото ми откроя очите. Я говори като нея. Не, чакай, не мога. Аре бе, Показваше. какво викаш? Тук ми говорят някакви глупости, аз се обляка като Хонтас, брат. Ти на кой беше гадже? Кой беше? Силян Михайлов? Кой? Някакъв Михайлов. Ако се чудите какво е Дзухури, идва от Даниел Зухури. Не е някаква билка. Защото много хора се чудят дали това не е билка. Качи като Дзухури, каква е тази билка? Нещо за чай? Да, бе. Дали не е билка? Да, викат, някаква подправка ли е, билка ли е, какво е? Халюцигени гъби. Okay, let's go. Ставаш за модел на Шанел. Да. Притесняваш ли се? Нямам се какво да. Изглеждаш много спокойно. Старая се да показвам. Ама виж, колко розов кукът за теб. Да се мачва с този хубав куфар. Да. Victoria's Secrets. Опа! Виж тук блищука. Защото блищука на теб ти харесва, нали така? Къде сме, любовчи? Къде сме? В Задар? Да. Задар или Задар? Трябва да го научим как е. Да. Много готини улички. Стария град някъде. Стария? Така казах. I love Zadar.
Да разкажеш за нашите приключения след като пристигнахме в Задар. Така, първо, тъпото ни Airbnb е на магистралата. А това не го пише като го буквахме. Второ, чек-ин е чак в 3 часа. И т.е. на нас целият ден не отива. Ние искахме да отидем на плаж. Писахме на тъпата там собственичка на Airbnb-то. Тя вика, съжаляваме, няма даже как просто да се... Нали, да влезете за 5 минути и да се привлечете. Вика, няма как да стане това. Трето, нямаме транспорт от нашото Airbnb до центъра или до където и да е. Ама като цяло, Крис тук, някак си с нейните, да знам, магии, ма очарова да бъдат позитивни, да не се нерва. Ама така трябва ли в... Не знам как ще стане това. Сега си купихме билети за Пакостан, някакъв остров. Близо до Задар. Нали Задар? Да. Оле! Защото общественият плаж в Задар нищо особено не е. Тоест, ако мислите да идвате към Задар за море, за плажове, не знаете, че истинската перла се крие в това в островите около Задар, не в самия Задар. Тоест трябва да сте готови, там ферибот и някакви бушчета така за половин час, един час път, ама се заслужава, защото островите са много готини. Ние сега ще отидем на първия и ще се успокоя единствено, когато си легнем на пясъка, видя хубавото море, чак тогава. Допреди това ще бъда намръщен. Няма да се мръщен. Песимистичен. След малко отиваме, така че ще има ново включване. Включваме се от известния Pine Beach. Крис не се включва в влога, защото е изнервена, защото имаше много ходене и накрая получаваш, не знам, нищо особено. Плажа в Варна е по-хубав. На снимки и в TikTok навсякъде изглежда брутално. Все едно буквално от Pinterest си видял снимка, на живо е буквално нищо особено. Та, до момента Хърватия нямаме много хубави експириенс с Задар, ама утре ще ходим на някаква туристическа лодка, обиколка на 3 острова, където уж пак на снимките изглеждат брутално. Ще ги видим. Но честно казано, нямаме високи очаквания вече за Хърватия. Нищо особено. Мани хората там, водата нито. Ходене, да, има много ходене. Нищо особено не е. Здравейте отново! Приключихме за днес с плажа и в момента отново бием път, за да се приберем. По един плаж беше. Нищо общо с това, което ни беше представено, но... Сега сме при дилема дали ходим на нея. Езерата. Дед ги говоря, че са били много красиви. А било претъпкано. Да. Вижте как изгорява моята. По-късно ще излезем на разходка в Стария град. Ето да кой ще бъде. Ей, развали ми влога. И ще влогваме и оттам. Здравейте отново. Става фърца. Това път влизаме с позитивни новини. Да, вече сме в Стария град на Задар. Задар, бе. Задаров. И като цяло е доста готино. Вайп е. Тук напомня малко на Италия. Представям си, че Прага би било нещо подобно с готините улички. Сега ще отидем да хапнем нещо. Ядени са някаква паста. Да, и на мен. И после някакъв сладолет десерт. Може да обърнеш да покажеш улички. Добре. Тук виж, само аперол. Любов, това е като за нас. Добро утро. Чай, че минават много коли.
Това е ден 2. Сега закусваме с някакъв бюрек. Взели сме си кафенца и се готвим да ходим на някакъв готин плаж с лодка. Вече обикаляме през 3 плажите и ще пием апероли, такъв тип. Вчера първото ни впечатление не беше много позитивно за морето в Задар, обаче стария град е много готин. Вчера бяхме там и и като цяло беше много яко там. Хапнахме сладолед, разходихме се и вечерта много красиво. Сега си казахме, че ще го направим готино. Независимо от първите ни впечатления, ще отидем сега на това свлочето да видим как е, какво е. Къде е този готин бюрек. Айде, любов. Нас чака. Крис принцип не обича да закусва, ама има ли баница, ще я яде. Винаги. Тя е традиционно момиче. Това ли да е? Сега ще питаме. Това са перова изглеждаше по-яко. Абе струва много малко, ама не, би трябва да е това. Те тръгват вече. And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. Will the DJ please turn up the bass to the max? Please just rewind, let me shake it to the max. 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 Please just rewind, let me shake it to the max. Водата е буквално тюркоазна, кристално чиста. Как си, Любов? Много добре. Да, така. Много добре се справяме. Заслужава се, нали? Да кажем на хората какво да правят и какво да не правят. Това тотално се заслужава, толкова и красиво, толкова и хубаво водите в лодите. Някакви островчета може да плуваш. Има пиене. Да, имаш пиене, има много готина музика. Оставате на 3 острова, сега сме на втория. Имаш време да се снимаш. Да, имаш сега 1 час фри тайм, където можеш да се разходиш с острова да видиш. И после отиваме на 3-я остров, където ще трябва да бъде най-красивия за шноркелинг и плуване. А какво да не правят, Любов? Да не кажем какво да не правят. Не пътувайте с автобус. Сами, неорганизирано. Да. Все едно сте местни. Ние се мислихме за много велики, че ще оправим. Но автобусните компании тук са много несериозни и не си спазват часовете. Много закъсняват. Това друго. Къде бяхме вчера? Пакостан Бич малко е overrated. И Не малко, доста. Нашия тургид също го каза. Това е Pine Beach. На снимки изглежда брутално, на живо нищо само не е. Примерно тези острови, които сега отиваме, са 1000 пъти по-хубави. Сега ще отидем в някакви битбар, да си вземем нещо. Да спием до туалет. Някакво фрапе, сладолет, нещо. Тук между другото се води чрез селото на рибарите и има много свежа риба. Ако обичате, тук може да дойдете да хапнете. Да, идвахме на 3-я остров. Пичони. Какво мислиш за тази разход с лодка? Това е невероятно. Ако идвате в Хърватия за Дар, задължително трябва да си направите един трип с лодка на някои от островите, които са около Задар. Да, тотално е. Имаш си малко питки, спира се много локации. Ето, примерно е сега.
Тук ни обясниха, че това е някакъв частен остров на църквата. Даже имаш... Спирате тук, може да си плуваш, водата е много хубава. Много красиви гледки, много. Хората си наемат някакви такива лодчици, канукания. А ние тук, като алкохолици, сме седнали и Плувахме. И най-готиното е, че тук навсякъде има дълбоко, но има дъно. Можеш спокойно да ходиш. Сега какво ще правим? Това приключи. Да, разходка. Сега видим къде да се вземем нещо с хапване. Ще отидем на плажа на Задар. Ще търсим цаца или картофи с сирене по български. Да. Да видим дали. И бирички. И бирички, да. Между другото, с Крис имаме една идея. Искаме да направим 30 преди 30. Тоест да обиколим 30 различни държави, преди да навършим 30 години. И искаме това всичко да го заснемем в нашия YouTube канал и ще бъдем брутално искрени. Както примерно вчера за това, което не ни харесва. Не ни харесва, си го казваме, да, но пък ще ви казваме и нещата, които ни харесват. И миналата година бяхме в Италия, там беше брутално. Не успяхме тогава да снимаме. Решихме от тази година да си направим влог канал. Но, ако следвате subscribe към банките, ще може да гледате това цялото пътешествие към 30 различни държави и ще кажем кои са най-хубавите. Кои се заслужават да се Да, според нас, нали, всеки си има различно мнение, но ще говорим искрено и лично. Хора, това е за финал на ден 2. Сега Крис прави вечерята. Ще си пуснем нещо да гледаме. Ще излезем тук на готвената веранда да хапнем. А само за ядене говорим, телец съм това направя. И искам да ви кажа, че си връщам думите. Малко по-рано ще видели, че съм казал, че общественият плаж в Зидар не е Задар. И нищо особено. Връщам си думите. Днеска след пътешествието с лодките до трите островчета, решихме да отидем там да го тестваме. И мога смело да кажа, че е супер готин плажа. Просто трябва да отидете малко по-отрано да си намерите място, където има сянка, дали ще е по чадър или там има дървета под някое дърво, защото буквално е така става. Има много хора, но е супер хубав плаж. И водата е хубава, топличка, има малко камъни. Трябва да внимават с това или да се носят от нея специални обувки. Според мен това е гейско, но това е друг въпрос. Какво друго искам да кажа, че общественият плаж в Задар е окей. Съветвам да отидете и там, защото честно казано това цялото да пътуваш с някакви автобусите е много голяма хронология и понякога не се занимава. Сега ще и така най-красивата пичони. Чакайте, ще се обърна на пичони. Мастер-шеф. Любов. С новия сос не стана добре. Нали каза, че го направиш по-вкусен даже от готовия? Да, обаче с това, че се направи нещо... Любов, знаеш ли поговорката на космонавта крива му ракетата? Направи го по-добре, че... Май ще спа на дивана, на верандата, то диван тук няма. Добре бе, какво му е зле на соса? Не питай го, не ми харесва. Къде е да видим? Гаден е, гадно, не знам, с хапките може и да е... Много е гаден. Нали? Ще трябва да го оправим някакси. Как? Сега ще видим, ще напишем в Google. Как да оправим соса? В ChatGPT, как да оправим гаден сос. А тук какво става? Пържица? Добре, това е лак. Излагах, като казах, че това е последно за ден 2. Явно този сос в правия нямаше. Успива да купа до близкия супермаркет кетчуп и майонеза. The good old classic. Защото
картофки без сос не става. Добро утро, хора! Днеска е ден 3 и сме на обществения плаж в Задар. Любовчето още спи и аз съм сънен. Тук трябва да дойдеш по-рано да си намериш хубаво място. Даже някои хора си слагат палатки. Малко е странно. Доста хора да правят. Да. Ние като цяло се чудихме дали да ходим на Плитвичките езера, което нали, е доста така популярно в Хърватия, но тургида ни каза, че ако трябва да се ходи, трябва да се ходи в 7 сутринта. Иначе след това изобщо няма смисъл, защото буквално става супер натоварено и се редиш на опашки и чакаш. И с пичоните решихме да го пропуснем и по-скоро да плажуваме, защото на нас не се ходи на море. Не толкова на екопатеки или нещо такова. Утре ни е последния ден тук. Затова решихме днес цял ден да плажуваме. Взели сме си някакви... Тук има водка, не е швеб само. Тя си е взела Съмърсби, някакви работи за хрупане и ще изкараме един цял ден тук. После вечерта ще дадем пак в Стария град. Да. И общо взето за днес е това. Просто ще сме едни локални плажуващи на готиния плаж с пясък. Виж колко е хубаво. С пясък. Изобщо не болят краката. Да, заслужава ли си да дойдете в Хърватия? Една дума, да. Просто, може би, евентуално трябва да си намалите леко очакванията от това, което примерно може да видите в TikTok, като напишете Хърватия или Задар. Защото буквално там правят снимки на плажовете, когато са празни, нали, в най-добрия им външен вид. Но реалността не е така. Има си хора, нали, не винаги е чак като в интерес снимка, но пак е много красив, наистина. Има какво да се види. Стария град е супер красив. Ние тази вечер казали, че след плажа ще отидем в Стария град и ще си вземем от едно място, където видях, че се правят най-хубавите бургери в Задар. Аз много обичам бургери. И цените ще ги тествам и ще ги рейтна и ще ви кажа дали живеят на хайпа или реално наистина са добри. И след това ще ги вземем за изпът и ще седнем на някакво готино местенце. Ние имаме някаква традиция. Миналата година в Италия бяхме в Полиняно Амаре. Да. Така направихме, взехме си една пица и точно беше залез. И седнахме на една пейчета и ги хапнахме, беше много готино. И мислям да го повторим днес това. А утре вече е последния ден. Да. Но пак ще пътуваме, защото имаме да постигнем 33. Обещали сме нещо на хората. И така че subscribe, кампанка, какво друго? Да кажем на хората. Следвайте в Инстаграм. Да, следвайте в Инстаграм и да се обичате много. Прибираме се към Airbnb-то, аз съм изгорял на картоф. Много го боли. Много ме боли. Не знам дали ще се види. Ама съм... О, да, видиш. Или врата, примерно. Моята циганка тук не фаща чак толкова. Не, напротив, фаща, просто аз съм си по принцип с тенче. И ти се виждат тези червени петна като на мен. То не в червен, аз пак мога да почервенея. Да. Просто при мен много бързо се хваща, не минавам тая фаза с червено. Ти какво почернява? Да. Аз в момента не знам какво ще правя с кисело мляко ли ще мамажиш. Проблема. Ще го засеем ли на блок? Как мамажиш с кисело мляко? Ето вижте, неискрено и лично ще виждате всяко едно нещо от нашия живот. Даже тези твърде лични неща. Не е вярно, може да минем. Тук са много странни светофарите, между другото. Спираме.
Така, ще се включим отново с киселото мляко. Сега дойдохме на органа, където минават вълни през определени тръби, не разбрах точно как, и вълните създават музика. И до сега не бяхме идвали с пичоните тук, но е много красиво. И доколкото знам, местните идват тук почти всеки ден, когато има залез, както в момента, взимат си нещо за пиене и сядат, както ние сме седнали, и се наслаждават на залеза. Айде да убием известните бургери. Любов, ще асистираш ли? Така, взимаме колата. Не сега. Така, чакай картофките и бургера. Я отваряй да видим какво е, как изглежда. Уха. Изглежда не много добре. Не, шикун. О, proper smash бургер. Добре, я давай. Един food taste. От 1 до 10. Може би. Ами 10, харесва ми. 10? Да. Добре. Осем и половина му дам. Защото най-високо оценения бургер, който съм ял, е Five Guys. Five Guys ги има в по-големите градове. Париж, примерно Барселона. Париж съм го опитвал. Много са вкусни. Ти дават такива фъстъчки, докато чакаш да ти стане поръчката и си ядеш безплатно. И Five Guys просто са топа. До сега нито едно място не е побежало Five Guys. Въпреки че не знам, просто ги правят по много готин начин. Иначе в Пловдив преди 5-6 години имаше един много як бургер плейс, My Place, така се казваше. И работи около 2-3 месеца. И нещо го затвориха, но бяха много вкусни бургери. Да, ще включим малко по-късно. Сега ще се наслаждаваме на тези вкусни бургери. Поръчахме си захапване. Някакъв готин азиатски ресторант. Изглежда много фенси. И сега ще отворим и ще седнем наискрено и лично с Крис. Да ви кажем едно обобщение на цялата почивка и съвети. Това официално е завършика на нашия влог. Хапнахме, беше много вкусно. Силно препоръчваме, ако сте гладни, тук да си поръчате Максо. Много вкусно. И набързо сега искаме просто да обобщим и да споделим нашите виждания. Любов, какво мислиш? На мен страшно много ми хареса, но една препоръка. Не гледайте снимките, не имайте чак такива високи очаквания. Мястото е много красиво само по себе си, но ако гледате снимките, ще останете разочаровани. Иначе си изкарахме много добре. Да, наистина просто трябва да снижите малко очакванията
то само по себе си е много красиво място, наистина. Но просто явно в TikTok и в Instagram нарочно качват така по-обработени снимки, които са далеч от реалността. Естествено, за да привлечат туристи. Това е разбираемо, но просто ако ще идвате тук, снижете си малко тези очаквания и просто се насладете на момента. Защото нашата грешка, може би първия ден, беше точно това. Че ние дойдохме с едни очаквания и бяхме изнервени и разочаровани и не можахме да изцяло да се впуснем в самия момент. Но от втория ден нататък буквално беше супер. Наистина, просто се впуснахме, усетихме всичко, цялата култура тук, отидохме на готини плажове. Така че силно ви препоръчваме Задар. И друго да кажем, да се абонирате за канала, ако ви е харесало и ще гледате бъдещи видеа с Крис. Тепърва предстоят интересни теми, като ще се местим заедно да живеем. Тя скоро ще има Мис България в София и доста интересни видеа ще качваме. Така че благодарим за вниманието и до нови срещи!